оттам от моста, тук отзад и горе на терасата ще пуснем 1000 фенера, светещи. Така че дечица и всички, които искат да се разсъдат на това и да участват в него, да заповядат точно в 11 часа, ще пуснем светещите фенери. Милечка, ти ще пуснеш, нали? Това е, което има да ви кажа. Благодаря на спонсорите за горка, Кока-Кола, Флирт и Джак Даниелс. Бъдете здрави и щастливи! Също така, след шоуто, Hells Angels ще отворят своят клуб Хаус, заповядайте там на парти. Така че в 11 часа след шоуто, на моста, тук отзад на паркинга и горе на терасата, заповядайте 1000 светещи фенера ще видите. И ще пуснем заедно. Крисия ще изпее 2 песни сега. После ще чуваме трибют на Металика и да се забавляваме. На здраве, приятели! Велико Търново! Motor Rock Fest 2016! Oldbusters! Hells Angels! I love you all! Rock and roll! Yeah! На здраве!